Радиоприемница. Предаване за вашите теми. Място за всички. Радиоприемница. Спрете се на Радио София. Започва радиоприемница, продължава нашия тур по време на София Ресторант Уик и днес се намираме в един руски ресторант. Най-добрият руски ресторант в София. Здравей! Здравей! Няма да му кажем името. До мен е Николай Коев, който от тази седмица е в роля не само на гост, ами и на ко-водещ направо. Аз съм Олга Добрева, а на звукорежисьорския пулт в студиото на Радио София е Петър Пейков. Тук е и колегата от външни продукции Иван Аланджийски, благодарение на когото се реализира това предаване. Също така нашия редактор Божидар Янев е на поста си и ни снима, защото освен, че можете да ни слушате в ефира на Радио София, можете да ни гледате и на живо в нашата фейсбук страница БНР Радио София, също и на фейсбук страницата на заведения БГ. Тук се намираме в една изключително пищна атмосфера, обстановка. Пред нас е руския самовар, руски бомбони имаме. Аз, както забелязвате, уважаеми зрители и слушатели на радиоприемница, пия руски чай, защото чаят е така една неизменна напитка в руската култура и бит. Нали така, Ники? Абсолютно, на здраве с чай. На здраве с Аз ще кажа с кафе. С кафе. На здраве. Добре дошли на София Ресторант Уик. Това е ресторант, който участва в София Ресторант Уик, така че... Да, след малко предлагам Ники да ни каже кой ще ни гостува и ще ни разкаже, ще ни разкрие някои тайни от традиционните руски ястия. Страхотни тайни. Ще разгледаме фестивалното меню. Което е богато. И ще докоснем до дълбочината на руската кухня. Наталия ще бъде наш гост. Наталия Хитрина, Наталия шеф-повар. Шеф-повар, както се казва. Тя вече е тук и ни маха. Здравейте, след малко ще ви поканим и в ефира. Сега предлагам да чуем хубава музика по Радио София, след което продължаваме. Радиоприемница. Радиоприемница. Днес излъчваме от руски ресторант в София. Продължава нашия тур по време на София Ресторант Уик. Тук вече масата е оттрупана. До мен е моят колега и приятел Николай Коев, с когото ще си поговорим малко и за фестивала. Ники, как вървят записванията? Увеличават ли се? Увеличават се. Вчера бяха над 2000, сега са, не помня точните цифри, но са над 2300 резервации вече. Освен това да благодарим на всички, които ни гледат във Фейсбук. Разбрах, че имаме вчера много гледания на клипа ни, който... Ами да, защото им става вкусно. Ние говорим за фестивалните менюта. Точно така. Вече питаш ме за гостите. Гостите на фестивала надминаха 6000, които бяха от миналата година максималния брой гости на фестивала. Ние имаме още 3 дни с днескашния до завършване на фестивала. Че не е приключил. Така че сте добре дошли всички да се включите. Страхотни са менютата на всички ресторанти и сега ще можем да ви представим на менюто на руският ресторант. Единственият руски ресторант, участник в София Ресторант Уик. Да, тук виждате масата ни оттрупана с салати, предястия, основни неща. Фестивалните менюта са на преференциални цени от 25 лева. Това е 3 сет меню, което включва салата, основно и десерт. Да, от всяко място има по 2-3 сет менюта, за да има по-хубав избор, по-голям избор на гостите. Така че възползвайте се, ако имате тази възможност. Кажи какво ни е приготвил днес ресторант. Ето, едното от менютата е салата винегрет с селедка, която е с червено цвекло, моркови, краставици, картофи, грах, кисело зеле, руско нерафинирано олио и селедка.
Селедка, естествено, разбира се, с едно това е от най-важните неща завършвам. по традиционна руска рецепта, тази солена маринована риба. Нека сега да представим и нашия домакин днес. Здравейте! Здравейте! Това е Наталия. Наташа и казваме ние. Наташа. Здравей, Наташа. Добре дошли! Добре заварила. Сега ще разказваш за менюто, как си го Как го избра, подбрахте? защо е това меню, точно реши, традиционно ли е? Реших да направим меню не само от руски, но и от кавказски региони. Има интересни неща. Происход им от Кавказ. Като, Кавказ и например, руски. основна ястие, което пиле под соуса циви. Този сос е много интересен и много е достъпен за българин по принцип, защото основата му орехи. Значит, в Българии навсякъде орехите не падат направо на глава, но за съжаление в кухне не ги използват много в България. Соус циви се прави основно с орехи. Продуктът е много полезен. В него много има протеини И е много вкусно. оригинален и вкусен за сос, да. И затова българин открива нови вкусови такива комбинации. Пилешко с орехи, нещо необичайно за българската кухня, нетрадиционно, да. А за руската традиционно ли е да се смесва така Руската ядки кухня месо? го взела от грузински рецепти такива, от Грузия. По принцип, аз винаги казвам, че аз съм продукт на СССР. Така че руската кухня и тя е продукт на СССР. На Съветския Тя разбира се, тя взела от всички региони. И затова толкова богата. Защото взела от всички републики, да. Ние се стараем да бъде точно така. Вкус познат от детства. Всъщност това е логото на ресторанта, мотото би го нарекла. Да. Искате да върнете към вкуса от детството. Да, много ми харесва, когато хората казват, че наистина върнахте ми преди 30 години. Бях в Съветски съюз и точно това вкуса, който аз спомням. Идват русначите и казват, като при баба. Като при бабата ми. Това е най-голяма оценка за нас. Най-голямото признание. Да. Но освен вкуса, те са много добре презентирани самите ястия. Много са красиви. След малко ще продължим да говорим за тях, но преди да продължим нашия разговор с Наталия шеф-повар, ви предлагам сега да чуете една анкета, която аз подготвих. Страхотно. И да чуем хората с какво свързват с руската кухня, какво знаят за нея, опитвали ли се, харесват ли я. Нека да чуем сега. Отиваме да едем пелмени. Сериозно? Да. Много обичаме. Ами аз малко по-запозната, защото майка ми е рускиня, така че така може да се каже, че децата се запознават чрез мене с руската кухня и харесваме. Какво харесваме? Харесваме борщ. Пелмени много харесваме и горчицата. Руската горчица, защото никъде не можем да намерим такъв вкус. Хем лючиво, хем много вкусно, когато се еде с пелмени специално. И също са им много вкусни. Да, купуваме много млечни. От магазина, да. И имат и други вкусни неща, но и пряни ги едем. Да. Това са такива корабийки и какво друго. Бомбони. Най-вече каквото си купим, защото много ни готвим. Иначе харесваме и бихме шли някъде, ако има готово да хапнем, както в ресторант, примерно. Да, обичам пирошки. Обичам да ям храни от руския магазин. Имат много вкусни бомбони. Конфета и както се нарича. Да. Какво друго знам за руската кухня? Какво имах? Руска салата обичам. Селедка, водка са опитвали анкетираните. Ето тук самата салата. Тук ще състои се от риба. Ники прочете всъщност от зеленчуци, цвекло има, моркови, специален... Рибата е селедка. Тя не е каква да е. Всъщност, Наталия, вие от кога се занимавате с кулинарство? От кога е отворен ресторанта в България? Ресторант тази есен на 10 ноември ще направят 8 години. Ще празнуваме. Доста време. Доста време вече, да. Готвенето винаги беше моя
Едно от моите любими занаята. По принцип, всяка жена трябва да обича да готвит. И това е предназначение на жена, на майка. Така се смятат в Русия, поне. Да. И дори помня как първите знания за готвене съм получила от моята баба, която винаги, като ми посрещвала, винаги правила нещо специално. Заедно сме бъркали тесто, заедно сме резали салати, винаги ми учила как да сервира маса. Тоест, вие тези рецепти, които сте усвоили от баба си, използвате ли ги тук в ресторанта? Да, разбира се. И с голяма любов и почет към тези стари бабини рецепти, аз се старая да ги използвам и в ресторанта. Повечето запитани, като ги попитах какво знаят за руската кухня, те ми казаха пелмени. Браво, радвам се. Най-накрая научихме хора да едят и да обичат пелмени. Това е истината, да. Аз само тук ще ги покажа, тъй като освен на уважаеми слушатели, че може да ни слушате, може да ни гледате в нашата фейсбук страница БНР Радио София и във фейсбук страницата на заведения.bg. Тук са на масата пред мен. С какво са тези пелмени? Пелмени винаги се правят с месо. Месото може да бъде различна. Значи, обикновено правится и свинско, и телешка заедно, правится кайма. Може да правится с само телешко или само с свинско, но има варианти дори и с месо от риба. Как-то при нас, например, ние правим 9 вида пельмени в ресторанта предлагаме. 9 вида, всички направени с ръце. Един вид наше такое фирменное блюдо, как-то му казвам, с риба сьомга. По принцип рибата присъства основно в руската кухня, така ли е? Не бих казала, че основна, зависи от региона. Ако достъпност на прясна риба достатъчно висока, да, там, разбира се, използват се много. Русия е голяма страна, така че... Русия е необятна страна. И затова много рецепти. Много ми е обидно, когато хората казват, че руска кухня бедна, нищо не знаят. Определено грешат. Руската кухня страшна, голяма. Тя е необятна. Мит ли е, че руската кухня е подчинена на алкохолните традиции? Това ме помоли да попитам. Ще ви изненадам. Аз лично, моето мнение, че това е не мит. Винаги се казвам, че руската кухня се врати по край водка. Водка е истинска руска напитка. Значи не напразна, когато беше открита водка, Менделеев казвал, че трябва да се консумира с мярка и удоволствие. Руската купечество винаги на маса сядали и първа малко водка изпивали. Като аперитив един вид. За апетит, да. Ние, примерно, в България пием ракия, в Русия се пие водка. Може би всяка страна така си има традиционното питие. Ники, за това сме говорили. Да. Преди да продължите, аз мисля да опитаме пелмените. Питайте, те са подходящи и те за водка. Разбира се, селедка за водка подходяща. Водка няма да цялата руска кухня подходяща за тази напитка. Интересно, че водка при нас, например, в ресторанта правим водка, настойка от водка с хрян и мед, което стара руска рецепта. Правят настойка, имам клюкавка, която с плод клюква, който расте само в Русия на блата. Това е нещо като пунш, Нет, по-скоро това е като вашата вишневка. Вы познавате вишневка? Правим и вишневка. Вишневка, клюкавка, хреновуха. Това е сродни на вас, да е ваши напитки. Ако не сте опитвали тези напитки, може да посетите ресторанта, както и рецептите. Да поговорим малко за рибената чорба. Рибината чорба традиционна, защото все пак в Русия всеки град, практически всеки град, така мисля, или има наблизо някакъв водоем, езеро или река, така построявали, така населявали земи народите, че по край, ако не става по край море, значи по край някаква река, защото това е по-лесно за живот. Около водоемите са се създавали селищата. И обичаме риба, обичаме всички да ходим за риба. Рибари, големи рибари всички. Уха? Защо се казва уха? Или просто така?
Мисля, че това идва от... знаете какво? Има такова руска дума, такое като радостно такова възклицание. Възхищение от другата храна. Гладни рибари, когато накрая вече супата им готова, защото тя се прави веднага. Хващат се риба и веднага, още докато продължават, те вече започват да я варят. Другарите продължават, а някой вече вари, слагат на огън котелок. Такава специална походна тенджера. Да. А там идва, мисля, че там. А каква е тайната на вкусната руска рибена супа? Ще я открием ли сега на нашите слушатели? Нека да открием, после ще им зададем въпрос обаче. Който слуша, ще може да каже. Интересно това, че истинската супа уха, традиционна, в края на... за 2-3 минутки преди да вече изготвена и изключена от огън, махната от огън, 2-3 минути, набавен огън в края се вари, задължително добавяме водка. Малко, 50-100 грама на тенджера. Значи на 5-6 литрова тенджера от 50 до 100 грама водка за 2-3 минутки. Това дават аромат. И особено някакъв особен вкус и аромат на цялата супа. Силно съм изненадана от тази загадка, която ни разкрихте току-що. Дори в супата. Предполагам, че повечето наши слушатели не го знаят това. Да ви питам, вие чували ли сте за... Има едно село край Варна, аз понеже съм от този край, Казашко се казва. Не, никога не съм чула. То е населено с... староверци руснаци, които са били изгонени, защото са искали да запазят старата си вяра и са основали това село. Те са рибари, намират се на Варненското езеро до морето и така се изхранват, но селото е запазено и до днес с неговите жители, пазят руската вяра, руските традиции, обичаи и затова знам, че те са много добри рибари, наистина. Староверы, това е не много добре позната за мене такава ответвление, как се казва на руската църква, но това, което знаем за тях и особено за съвременни старовери, само добри думи може да съм чуела, това мога да ви кажа. И наистина има такова хубаво зерно, правилно зерно в тяхната поведенческа цялата линия. Даже на съвременен живот, когато по принцип се отказват от доста неща, но те продължават да пазят най-правилните традиции, но продължават да живеят, как говорят, в много съвременем. Те са съвременни, независимо от староверци. Съвременни хора. Адаптирани са към съвременния. Адаптирани, но правилно адаптирани. Предполагам, че и те приготвят традиционните руски рецепти. Радио София. Радиоприемница. Бон апети в радиоприемница. Няма да говорим обаче на италиански или на френски, ще говорим за руската кухня, защото се намираме в единствения руски ресторант, който е участник в фестивала София Restaurant Week. На здоровие. На здоровие, както се казва, нали така, Наташа? Така се казва. Тук е Наталия Хитрина, която е управител на заведението и инициатор на повече от рецептите, както ни разказа преди малко. Тя ги знае от нейната баба, предавани са от поколение на поколение. Предполагам, че вие на вашите наследници ще ги предадете, ако не сте ги предали вече. Разбира се, но за съжаление, момиче, нямам дъщеря, имам само племенички и вече с тях наистина правим, знаят как да се правят доста неща, вече готвят с нас. Браво! Преди да продължим обаче, време е да ви зададем нашата загадка днес, а тя е: каква е тайната на рибената супа уха според... Уха, извинете, да, на руски така, според Наташа шеф-повар. Наталия Хитрина, Наташа шеф-повар. Повар е готвач, казахме. Телефоните, на които може да давате верния отговор: 029635680 или 029635650, също така да ни пишете на Фейсбук страницата Радио София и в заведение БГ, разбира се.
Сега продължаваме с представянето на менюто, което е специално подбрано за фестивала тази седмица. Наталия, кажи ни... Има 2 менюта. Кое повече се Кое е по-поръчваното? Обикновено хората идват двойки, четвърки основна и взимат различни менюта, за да могат да си ги пробват. Да ги комбинират. Да ги комбинират. Повече вкусове да опитат. Повече. Но може би все пак съвсем малко има предимства първа меню. Котлет по Киев, по-московски. И мисля, че точно в това е решенията и отговор. Котлет по-московски, това привлича хората, а може би руски сладолет, защото наистина наш е сладолет от Кубань. Истински сметана сладолет. И хората, може би, това ги привлича. Но... А руската музика на живо, знам, че специално за фестивала, вие всеки ден наслаждават се гости на нашата музика. Да. Която е бонус към цялото преживяване. Всяка вечер. Започвам от 7 часа. От 19 часа? 19 вечерта. Най-популярни руски песни, които познати в България. Разбира се, основно такива. Не само романси. Не само романси, но има и романси. Очи черни. Любимия романс. Калинка, малинка. Разбира се. Без нея за къде? Да ви питам, тук освен, предполагам, че идват и доста руснаци, защото всички знаем, че в България живеят много руснаци, а българи идват ли? Мисля, че така към 90% посещаемост в ресторанта от българи. И другите 10% вече различни. Рускоговорящи, англа, французи, италианци, китайци народности. И всякакви народности, да. Наистина, интересна наша кухня за всички в света. Това го разбрах. Преди малко Ники попита за един мит, дали е свързана руската кухня с руските напитки. Аз пък искам да разболим една друга заблуда. Руската салата всъщност руска ли е наистина и има ли разлика? Да кажем веднъж за винаги, каква е руската салата? Това название, този миф, мисля, че идва точно от българска земя, в България роден. Руска салата тук така се казва, но при нас в Русия тя се казва оливие. Оливие? Да. И тя носи френско име, защото измислил един френски готвач, който работил в Русия при руски купец, при купечество. Искал такъв, да. При руски търговец, при един такъв заможен човек работил и искал да го изненада, нещо ново да му сготви и каквото намерил в кухня така... Каквото е останало. Това е легендата. Нещо, да. И той решил да го миксира. И между другата, истинската първата салата оливие нямат нищо общо с днешна салата, която традиционно присъства на маса за Нова година, за големи събирания. Да, ние също си я правим вкъщи. Много обичаме това, но първата салата оливие, сега сигурно ще ви изненадам. Какво е съдържала? Тя включвала скариди. Скариди. Черен хайвер. Разбирате. Няма нищо общо с салата съвременна оливие. Руска салата. Да. Така че там наистина историята много интересна и наистина интересна, но дълга и интересна. Пък си е запазила името руска салата. Добре, сега малко да разгледаме и второто меню. Нищо, че няма котлет по-московски. Всъщност само да кажем, котлета по-московски съдържа свинско месо, кашкавал, гъби, кисели краставици. Доколкото разбрах, гъбите също така са един от основните зеленчуци, които присъстват в руските ястия, така ли е? Да, защото много събират гъби. Казаха ми, дори в гората ходят, събират си. Аз, например, много обичам да ги събирам. Не ви ли е страх? И много обичам да ги готвя и да ги ям. При нас за гъби винаги заготвили за зимен период. Значит, сушили ги. Много интересно в руска печка да ги изсушаваш. Това е много интересен дълъг процес. Как се прави?
Слагаш ги в тавичка и така с на доста слаба време. температура. Да. Там сложно, в руска печка сложно да направиш слаба температура. Тя все пак, но доста време. Да, можеш да регулираш, разбира се, но доста време трябва да я сушиш. После ги слагат на въженци и така ги прависнали, оставят още. Е интересно, защото първо ги измиват все пак. Разбира се, сушават. Голям интересен процес. После соление. Правим соление от гъби. Мариноваме, солим гъби. Като маринована риба, само че с гъби, така ли? Нет. Мариновани гъби. Само гъби. Гъби могат да бъдат солени, могат да бъдат мариновани. Маринадите нямат нищо общо. Едното е солено, друго е мариновано. И интересно, че различни види гъби, използват се различни маринади и соления. Като стана дума за солени гъби, мариновани гъби, преди малко споменахме селедката, която е доста популярна в руските салати и като мезе за хубаво питие, така бих се изразила, но самата селедка е технологията. А от каква риба се прави? То излезе, че самата риба е селедка. Най-хубавата риба се хваща в Атлантическия океан, едва там. Херинга. Да, и трябва да... Защо в Атлантическия океан не е добра? Защото студена вода и рибата успява да си набави доста мазнинка, става такава дебеличка, хубава. И от нея става най-вкусна селедка. По принцип това е способ на приготовление на тая риба. Колко време се приготвя? Дълъг процес ли е, сложен ли е? Не, това е лесен процес. Вкъщи може да го направи всеки. Как става? С малко специи, задължително използват се дафинов лист, разбира се сол. Но какво е интересно? Все пак в сола има морска сола, има поварена сол, каменная сол. Да. Което в България по-сложно се намира. И интересно, че вкуса променится, различен стават. Едно да правиш селедка с морска сол, съвсем друга с каменна сол. Използват се сол, разбира се, дафинов лист и черен пипер. Нищо чак толкова сложно. Така че който е слушал внимателно, може и да си направи тази рецепта вкъщи. Аз още веднъж напомням нашата радиоигра. Каква е тайната на рибената супа уха? Според уха, се не мога да го кажа правилно, Ники, добре, че си ти тук да ми помагаш. Уха, според нашият гост специален днес. Тя е домакин. Наталия Хитрина. Наташа, гост предаването имам предвид, и домакин пък на радиоприемница, Наташа Шеф повар. Преди да пуснем една хубава песен, само да ви кажа и телефоните: 0963-5650 или 02963-50 на които може да давате верния отговор. Също така на нашата фейсбук страница БНР Радио София или заведения.bg. Наташа, тук присъства и една друга рецепта с селедка, яйца. Да, пълнени с селедка. Това блюдо има го в наше меню на ресторанта. Яйца пълнена с селедка. Това е, може би, малко така направила съм ви маса, която от различни такива региони дошли рецептите. Шашлик от Кавказ, пили са циви от Кавказ, маринованите гъби, чиста руска рецепта, в Русия растат гъби. Салата винегрет, приготвена от зеленчуци, която цяла година може да имате пресни зеленчуци. Такива като червена цвекло, моркови, грах, лук. Те са цяла година. Има ги. Лесно се намират. Присъстват на пазара и можем лесно да си ги набавим. Да, а фаршировани яйца, може би, можем да кажем, че те дошли малко така от еврейска кухня. Ето тези са яйцата, нали? Да. Изглеждат много красиво. Фаршировани с жълтик. Самото яйце се разрязва и вади се жълтик и се смесва с селедка. Сега ще го разрежа, за да покажем, защото, уважаеми слушатели, знаете, че излъчваме на живо в Фейсбук. Има вътре малко майонеза, копър. Не трябва да слагаме сол, защото самата риба е солена селедка.
Аз винаги... Хубаво мизе. Хубаво мезе, хубаво предястие. Винаги съм се чудала, рибата и яйцата не са ли противопоказни или това е мит? Отново да развенчаем още един мит. Това е мит, защото много вкусна риба може да бъде панирована и в панировка да използват се и яйца. Така че може да... Например, дроб треска. Има продукт, който много е полезен, много е хубав. Обикновено ние го получаваме вече на масата при отваряне на консерва. Той е консервиран в собствен сос. И винаги се подава с варено яйце. Такъв е начина на поднасяне. Има много фенови на това блюдо. Добре, след малко ще продължим да си говорим за още вкусни руски ястия. Вие останете с радиоприемница и не забравяйте да се обадите с верен отговор за играта. Тук сме оттрупали масата с красиви и вкусни руски ястия по традиционни семейни рецепти. Сега да се насочим към втория сет на менюто. Предлагам, Наташа, салатата е розов домат, пълнен с букет от зелени салати и домашно краве сирене. Това от някой специфичен край или пак на Русия? Говорихме се, че това е наистина голяма страна с много рецепти. Това пак идва от южни такива региони, защото, например, в мой край, където съм родена, Централна Россия, събирахме зелени домати и ги криехме в валенки. Това е обувки, такива валенки, които се правят козината на животни. Валяют их и затова е дума валенки. И майката ги скривала в валенки, слагала ги под легло, с вестници ги завивала и слагала под легло и аз казвам: мамо, дай да проверим дали станали червени. И те така в тъмна ставали червени. Така зреят. Така зреят. Така че при нас домат беше винаги идвал от някакви други региони. Това е розов домат. Вие участвате сега в фестивала в празника на розовия домат. Да, с розов доматен фестивал. Има, в края на седмицата. Сега в събота. Края на седмицата, да поговорим малко за него. Какво ще представлява? Празник, първия в света, щях да кажа. Първия в София фестивал на розовия домат. Ще има целене с домати. 1 тон лютеница ще има. Вау, къде ще се проведе? В Княжеската градина. Да. Ами, Никития, защо не ме каниш там? Аз не мога да разбера. Исках да си го запазя като тайна, да те сюрпризирам. Всеки ден по нещо ново да ти казвам. Много мило, обаче аз, нали ме знаеш, че всичко трябва да разбера заради нашата професия, така, и вече съм прочела за този доматен фестивал, но се радвам, че го споменахме, така че каним и вас, слушатели, да дойдете на този фестивал. Сигурна съм, че ще е много забавно. Ние с Ники ще го посетим. Нали така? Непременно. С колелета можем да отидем. С колелета, разбира се, защо не и здравословно, да съчетаем малко спорта. Там ще има много спорт, танци, ще има дори колездачна обиколка ще бъде посветена на розовия домат. А този е много красив, който този в момента Наташа представя. И вътре е пълен наистина с букет. В Русия много обичат български домати. Има направа, като при вас руска салата, при нас български чушки и български домати. Имаме региони, в които имаме много хубави домати. Тези региони, такива като Кубань, пак южняшките райони. Но български домати винаги сме обичали. Много се радваме, че е така. Аз още веднъж ви напомням нашата загадка, защото имате съвсем малко време да звъните. Каква е тайната на руската рибена чорба уха? Според Наташа, шеф-повар, телефоните, на които може да давате верния отговор, все още са 02963 5650 или 02963 5680. Също и на нашата Фейсбук страница. Останете с нас. Радиоприемница. София Ресторант Уик. Тук сме с Наташа, шеф-повар, и с Николай Коев. Говорим си за руски предястия, ястия, десерти. Всичко много вкусно, обаче е време да разкрием и отговора на нашата загадка за нашата радиоигра днес. Въпросът беше: каква е тайната на руската рибена чорба уха?
Предлагам Наташа да го каже отново. Да, Наташа, кажете Какъв го вие. е отговора? Надявам се, че има хора, които познали верния отговор. Отгадката в това състои, че винаги в края на завършък на супата се слагаше малко водка. От 50 до 100 мл водка. Искам да похваля нашите слушатели и зрители във Фейсбук, защото страшно много хора се обадиха. 11 души с верния отговор на ефирните телефони в Радио София. 6 души са писали приоритетните заведения БГА в Фейсбук страницата БНР Радио София. Общо 7 души, даже тук 8 стават вече, са дали верния отговор. Предлагам сега да сумираме тези цифри. 6 от твоята страница, 8 от нашата, стават 14, плюс 11 от телефона. Стават колко? 25. 25 души, много хубава цифра. Наградата е ваучер на стойност 50 лева за посещение на руски ресторант, в който се намираме днес. Сега, Ники, твой ред е да завъртиш колелото на късмета. Кажи едно число от 1 до 25. Момент да ги видя. Този път ще кажа числото 1. Добре, 1. Първата дама или мъж всъщност, който ни е писал, кой е? Ивелина Ноева. Какво отговорила тя? Би ли прочела отговора? Момент. Тайната на руската рибена супа уха, според шеф Наталия, е 2-3 минути след като вече е приготвена, да покъкри малко на бавен огън и да се добави 50 до 100 грама водка, дословно е казала. А тя явно много внимателно беше. Ни е слушала. Защото придава аромат на супата. Перфектен отговор, браво. Честита награда, Ивелина. Николай Коев ще се свърже с вас, за да ви каже как да си получите наградата. А вие, ако не сте успели да спечелите награда или изобщо да се включите в нашата радиоигра, не ни пропускайте и утре, защото е последният ден от обиколката на радиоприемница по време на София Ресторant Week, когато ще посетим италиански ресторант и ще си говорим за традиционни италиански рецепти с истински италианци. Ще си говорим на италиански, ще жестикулираме, ще бъде много забавно върху вулканични камъни се готви там. Много интересно. Утре в 13 часа започваме радиоприемница. Не ни пропускайте. На нас ни беше изключително приятно да бъдем във вашата компания, Наташа. Предлагам сега за финал на предаването да опитаме да видим този сладолед, който... Да покажем отблизо сладоледа. Сладолед. Това е специална доставка от Кубань. Кубань, това е житница на Русия. Край, който е богат. Природата му богата и слънчева такава постоянни високи температури дават възможност на хубави урожаи. Затова казват житница. Разбира се, там хубави крави, хубаво мляко. И това е сметана в сладолед, от истинско мляко. Така че хапвайте сладолед, усмихвайте се и бъдете утре с нас. За вас днес работиха Олга Добрева, Иван Аланджийски от външни предавания, Петър Пейков, звукорежисьор, музикален редактор Веселин Александров, редактор на предаването Божидар Янев. С Николай Коев ви казваме до чуване и до утре. Предаването се излъчва със съдействието на София Ресторant Week.